Сесиите на групата ще се провеждат в защитена среда в сградата на комплекса за социални услуги за деца и семейства в Стара Загора, улица Христо Ботев, номер 205, зала 2. Записванията на групата стават на телефон 0897-654-277 или на посочения адрес. Участието е безплатно. Освен това, всяка жена преживяла насилие може да се обръща към нас и за безплатна психологическа, социална и правна помощ, когато чувства, че имаш нужда от подкрепа, казват още от центъра. Инициативата се осъществява в рамките на проект «Семейства без насилие», съвместна инициатива на комплекса за социални услуги в Стара Загора и СНЦ «Бъдеще за децата», град Казанлък, финансиран от отзивчиви дарители. В комплекса за социални услуги за 2017 година подкрепа са получили близо 40 жени, пострадали от насилие в семейния кръг. Много от тях са преживели системен физически и психически тормоз, от който е много трудно да се измъкнат. При някои от жените травмите са нанесли унищожаващи последствия върху психиката. Унижения, обиди, побои, заплахи и опити за убийство са само част от това, което са преживели жертвите. А една жена вече никога няма да прегърне своите деца и внуци. Усилията на специалистите в комплекса са насочени към предоставяне на спешна психосоциална помощ, закрила, подкрепа за възстановяването на жертвите, които са в състояние на силен стрес след преживения тормоз, останали без подкрепа от близки хора. Тенденцията през последните години показва, че почти половината от жените в света, които са станали жертва на умишлени убийства, са били убити от интимен партньор или от член на семейството, в сравнение с 6% от мъжете, станали жертва на убийства в такъв контекст.